Живели някога в малко, слънчево градче две най-добри приятелки Сиана и Виктория. Те били неразделни, винаги заедно в училище, на площадката, в парка и дори когато мечтаели за бъдещето. Един ден, докато се разхождали в гората край града, двете открили пътечка, която никога преди не бяха виждали. Любопитството ги повело напред. След дълго вървене, гората сякаш засияла с меко синьо сияние и пред тях се открило вълшебно езеро, чиято повърхност блестяла като хиляди диаманти. Добре дошли, смели сърца! Това е езерото на желанията. Всеки, който открие пътя до тук с чисто сърце и истинско приятелство, може да си пожелае нещо. Сиана и Виктория се спогледали. Те може ли да поискат всичко, безкрайни сладоледи, куп планински приключения или вълшебни сили. Но след кратка пауза Виктория прошепнала. Искам ние винаги да бъдем приятелки. И аз. Това е най-важното.